MTV M. Здравейте! Вие сте с невероятното TV шоу ВЦ Телешоп. Аз съм неговият изключителен водещ, Янко. В това шоу ще ви покажа неща, които дори не сте и подозирали, че съществуват. Но само след 3 минути ще искате да си ги купите. Умръзна ли ви това ваш приятел да ви иска химикалка за 15-ти път тази година? Изчерпахте ли се от търпение и надежди, че ще ви я върне? Всичко това може да спре благодарение на нашата нова химикалка-невидимка. Химикалката е перфектният начин да прецаквате някой, който мразите, или просто да дадете на някой ваш приятел, защо сте гадняр. Измислена от най-злобните умове в индустрията, химикалката ползва мастило, който изчезва само след 30 минути. Ако това не е начинът да си говорите на Пенчо, защото ви наби пред момичето, което харесвате, не знам кое е. Химикалката е идеалният начин да се отпишете от тъпи контролни и малумни оценки. Само за цената от 10 000 лева подарете на себе си една сбърната мечта с нашата химикалка на Виринг. Внимание! Не готвайте мастилото на химикалката, освен ако не искате тайни увреждания и възможна смърт. MTV M. Мислехте, че няма да дойда. Ама дойдох. Номер 17 да разкаже какво научи. Не мога, господине. И какво те спрят? Забравих си учебник. Забележка. Кой може да ми каже какво научи за Франската революция? Ето, едно свясно дете. Аз исках да отида до туалетната, но не съм чела урока. Здравей, Веске! Здравей, Бочо! Искаш ли да ти взема една закуска, защото ти имам за магазина? Ох, много мило от твоя страна! Взима ми една топла бак! Тишина! Мислите, че не ме чувам ли? А ти какво каза, че не те чух? За закуската те питах. А, да. Ако може една топла баничка с едно кафенци, с 2-3 захарчета. Стреса и кафетата може да те разболеят. Не се притеснявай. Кораво куче съм аз. Ти си знаеш, Бочо, след малко ги имаш. Мерси, Веске. Какво става? Защо не четете? Искате да ли завършите? Ей, сега ще ви напляскам двойките. Мълчите, а! Ще ви вкарам аз в правия път, когато аз говоря! И боговете мълчат! Само да смейте!
колко си прост. Има ли... Какво е това, връзете? Телефони! Ако още някой държи връзет си телефон, да го пуснем веднага и да се дигне разъде! А ти веднага ми дай твоя! Аз нещастници като... Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с вечерното шоу на Медиум. Аз съм Титан. А аз съм Орфей. Време е за шоу! Което по традиция започва с танц. Танц, в който някой ще бъде жертван. Това бяха момчетата от Medium Dance Crew, а жертвата беше... Орфей? Орфей? А жертвата беше Орфей. Така че аз продължавам сам с петте причини вашите родители да посещават родителски срещи. Причина едно. Вашите ще знаят кой ви преподава. Така има вероятност да повярват, като им кажете: ама не бях аз, а даскала. От друга страна пък ще се срещнат с хора, с които могат да споделят колко е трудно да се общува с днешната младеж и как тя никога не ги разбира. Причина 2.
виждат в какви условия прекарвате 6 часа от ежедневието си. Така, когато се приберете, имате по-голям шанс за разбиране от родителите ви, като им кажете, че сте съсипани и уморени от училището и затова не може да свършите нищо от домашните си задължения. Причина 3. Вашите ще видят, че има и друг вид родители. Такива, които винаги с разбиране откликват на нуждите на децата си. Или такива, които знаят, че тяхното дете е най-доброто в класа, независимо от слабия му успех. Така има шанс вашите родители да вземат нещо от техния модел на възпитание. Причина 4. Има кой да ви плати сметките. Когато сте натрупали известни задължения към класния или съучениците си, родителската среща е удобен момент за разплащане. Така на другия ден в училище вие се появявате чист, от финансова гледна точка. Причина 5. Няма никой вкъщи. Докато родителите ви страдат от новините по ваш адрес, вие сте събрали у вас гаджето, съседа, класа и правите парти. Така, макар и за кратко, вярвате, че има справедливост на този свят. Но това е само илюзия, която бива брутално разрушена от завръщането им у дома. И така, кои бяха 5-те причини вашите да посещават родителски срещи? Първо, те ще се запознаят с врага. Второ, ще видят в какви условия учите. Трето, ще разберат, че има и друг вид родители. Четвърто, ще се разплатят вашите сметки. Пето, няма да има никой вкъщи. А сега ще разберете как протича седмицата на гимназиста според младите интелектуалци от 134-то СОУ. Първият ден от седмицата е мръндей. Тогава всички дружно мрънкат, че отново са на училище. Вторият ден е тюхдей. Докато за останалия свят това е вторник, учениците се тюхкат, че втори ден подред са на училище. Третия ден е вреден дей. Системното влизане в часове оказва вредно влияние на младата психика и мислите са насочени към почивка и релакс. Четвъртия ден от седмицата е тръндей. Учениците вече губят търпение и влизането в часове е като трън в някои деликатни части на тялото. Петия ден е фалит дей. Този ден е известен и като ден на майстора. Цял ден си пазят силите за вечерта, когато трябва да се качват по масите, да вдигат чашите и да хвърлят салфетките. Шестия ден е сатър дей. Приключенията от предната вечер сякаш са отнесли главите им със сатър и не знаят на кой свят се намират. Последният ден от седмицата е съндей. Изтощени от ядене, пиене и пеене, цял ден спят и събират сили за новата седмица, когато всичко се повтаря отново. А сега при нас ще дойде човекът, който никога не се повтаря, а именно даскал Ботьо Петлешков. Но преди него в ефир идва нашата реклама! И кой ще снима сега? А, не се прави, че напомниш. Знам, че ти проверяваш училищната поща. Проверявайте училищната си поща. Тя ви помага да сте на място, на време и на разположение. Училищната поща. Това е най-умният ви ход. Ние учениците изпитваме смирение, когато пред нас се появи даскал Ботьо Петлешко! Здравей, даскале! Здравейте, Данчо! Що си сам? Къде е на вайрутството? Момче. Не знам как се случи, но май стана жертва в началото на нашето предаване. Не знаеш, а? Нищо не знаете! Не знаете и за той държавата на това положение. Дори не знаете защо сме го докарали до тука! Е, защо сме го докарали до тука? За всичко е виновно рабството. Не случихме на порубител. Виж, и Норвегия беше под рабство, кажи речи колкото нас. Ама сега там безработните получават по 1600 евро на месец! И нашите взимат толкова, за 2 години и половина общо. Но виж порубителя на Норвегия, Дания и Швеция. Швеция. Шведки. Ей, да ти е кев да пашкаш под такова робство. А нашия порубител, по-диви от нас, навсякъде народите като изядат от робство и английски знаят, и са цивилизоват, и метро им прокарал порубителя! А ние сега трети лъчи изграждаме. Това, дето нямаме метро от робството. Дето и английски не знаем също. То остави, че не знаем английски. Но
народните представители не знаят и български, че кой нормален поробител се задържа при такъв народ цели 5 века? Нормалният поробител бяга още на 10-та година и после твърди, че ни напознава. Тук, като се замислиш, не случихме и на освободител. Сега можеше да останем още 3-4 века си подпъшкаме, нали? Той обясни от българското много-много ни остана. А ние на първия срещнат на врата. Здравствуйте, братовешки! Не случихме и на географско положение. Народът е казал. На кръстопът не се пикае, а ние държава правим. Не случихме и на съседи. Нито една скандинавска държава наоколо. Да не говорим за Швейцария. Само балкански страни. И от всякъде мириши. Мириши на плескайца, на скара, мириши на баклава, мириши на Миликитич. Ох! Затой сега сме непрекъснато по тротуарите и който мини го посрещаме с цветя, добре дошъл освободителя на всички езици, дето ги знаем и не знаем. Не случихме и на буржуази. Не ни остави нищо. И ни дъскорезници, и ни дъракчиници, и една кибритена фабрика. Виж, да беше ни оставила едни заводи като Siemens, Philips или поне Sony, друго щеше да е положението. Да не говорим за протекторати, колонии и задморски територии. Не случихме и на интелигенция, и на имиграция, и на дисиденти, и на полезни изкопаеми, и на нивото на река Дунав сантиметри, и на флора, и фауна, и на водата в потвочения слой, и на Орфей не случихме. Добре, че сме народ, който обича да пие, пее и играе, защото ние може да сме бездълници, но не сме безпразници. След този нетрадиционен поглед към някои исторически факти, дойде ред и на специалния ни гост в предаването. Той е наш бивш възпитаник, който е завършил Американския университет в Благоевград с професионална реализация и собствени бизнес планове. Той е Стоян Илиев! Здрасти! Здравей! Кога завърши нашето училище и в каква паралелка? Завърши през 2011 година, преди 5 години, в технологичен профил с класен ръководител Емилия Юлова. С какво вашият клас беше по-различен от останалите? Това е един много интересен въпрос. Със сигурност с много неща сме се различали от другите класове. Безспорно бяхме много сплотени, много се забавлявахме, също време поддържахме нивото на обучение високо. Може би нещо, което най-много ни отличаваше от останалите класове, паралелки, е това, че всъщност имахме наше вътрешно предаване, което сами инициирахме, най-вече Стивън Николов, което се нарича Бог Шоу. В което Бог Шоу той снимаше кадри от ежедневието, заснемаше нас в ситуации, в които ние не знаехме, че сме снимани, в такива, които знаехме, бяха инсценирани по някакъв начин, монтираше ги сам вкъщи и почти всяка седмица успяваше да ни покаже на пълна продукция, на клип, в който ние участваме, ние сме главните герои, по начин, по който никой друг не го правил. Предлагам на нашите зрители да видим откъс от блокшоуто. Искам да ви кажа, че аз не съм единственият водещ на това блокшоу, последното блокшоу за тази година. До мен са всички хора, които са водили блокшоуто до сега. Новина номер 11. Тази година ни е последна, за жалост. И трябваше да си избереме хотел за бал. Нека да видим как стана това. Това е! Това е газория, да. Газория? Дупария бих казал. Абе, знаете ли какво? Да ви е майката ви. Давай. Екстра. А и екстра. Бате, аз снимаме, снимаме, то на практика сериал е бачи тук. Сериал? Добре.
Заключвам от училището и трябваше да седа отпред пет групи. Аз трябваше да седа отпред пет групи. Кой от съучениците ти беше най-атрактивен? Тук има доста сериозна конкуренция. Може би човекът, който е винаги бил най-атрактивен, се запази за днешен такъв, е Живко Станев. Безспорно моя личен фаворит в тази категория. Човек, който винаги е изкрял с талант, певчески, актьорски, много забавен и винаги е бил така душата на компанията. Какво се случи с теб, след като завърши нашето училище? В личен план аз бях приет в Американския университет в Благоевград с специалност компютърни науки и икономика. Завърших успешно след 4 години. Много съм доволен от университета, много се забавлявах, много неща научих, много хора се запознах, развих така много сериозна мрежа от контакти и съм изключително доволен от висшето си образование. Какво се случи, след като завърши висшето си образование? Завърших май месец миналата година, 2015-та, след което реших да стартирам собствен бизнес с основателя на пътуващото автокино, което се стоя миналото лято. Решихме да правим съвсем различна концепция, която досега не е виждала не само българския, но и световния пазар. Идеята беше за шоколадово казино. Това е шоколадово помещение, шоколадов музей, който е изграден изцяло от шоколад, но в който има най-различни игри, иновативни, интерактивни, така че музея да се превърне в нещо много повече, да не е статично изложение, в което само ходиш и разглеждаш, но точно обратното, да можеш да играеш игри, да печелиш, да се наслаждаваш. На каква фаза е бизнес идеята ви? Започнахме проекта преди няколко месеца с идеята да го развием максимално бързо. За жалост, нещата не се получиха толкова добре, тъй като има разминаване. Партньора ми, с когото стартирахме бизнеса, е от Варна, т.е. доста повече опит от мен в развлекателния, не само развлекателния бизнес. Но за момента сме кандидатствали за няколко програми за финансиране, европейски програми. Изчакваме да видим какъв ще е резултата, след което ще направим стратегията за идните месеци и години и да видим какво ще развит. В момента е в процес на изчакване. Къде работиш в момента и какво? В момента работя в софтуерна компания Perfect Plus, където позицията ми е Business Development Manager. Какво включва това в себе си? Главно измислене на... Трябва да създам визията на компанията, какви проекти да търси, с какви клиенти да се занимава, към кого да продава, да маркетирам досегашните ни продукти, които имаме, да ги продавам също така. Същевременно да намисля концепции за вътрешното развитие на компанията, дали имаме нужда от повече персонал, дали нямаме, какви направления да се развиваме и така нататък. Като компанията е от доста години на пазара, но пък на мен ми се отдаде възможността, преди време съм работил там като програмист, като сега вече смених тотално ролята. Отдава ми се възможността да развивам собствени проекти и го приемам като един малък стартъп за себе си, в който има много добра комуникация с шефа и реално работим почти на партньорски начала. Какво ще рече това? Много неща зависят от мен, което ми дава така възможността като една от първите ми работи, много да се развия, да науча много от него и от цялостната компания. В заключение, какво ти даде нашето училище? Безспорно много ми е дало училището. Не мога да по никакъв начин да се оплача. Изключително щастливи бяха годините ми тук, колкото и тривиално да звучи. Най-безгрижните, най-забавните. В същото време неусетно, без особено напрежение съм се развил много, без дори да съм разбрал как. Безспорно едно от най-големите предимства е връзките, които си направил с хората, като приятелства между съученици, с учители, с началството също така. Много хубави емоции, изключително много препоръчвам училище на всеки свой познат, независимо дали има деца или е на такава фаза, в който трябва да кандидатства за училище. Изключително доволен съм от него и съм много щастлив, че съм го завършил. Благодаря ти много! Благодаря и аз, беше много приятно. Дойде и края на нашето последно предаване. Надявам се времето прекарано с нас да е удоволствие за вас.
Ако е било така, не пропускайте да ни лайкнете в тубата. Довиждане!